Над 2 милиарда лева е бюджетът на София за тази година, т.е. с 200 милиона лева по-голям от предходната година поради два фактора. 100 милиона лева за заплати на учителите, 100 милиона лева от инвестиции и заеми за доизграждане на трета линия на метрото и вътрешните градски рингове. Как ще бъдат инвестирани средствата, стратегически проекти? Ще разберем сега от общинските съветници Иван Таков от групата на БСП и Стефан Марков от групата на ГЕРБ-СДС. Добро утро, господа. Добро утро, господа. Казахме вече в анонса, над 2 милиарда лева е бюджетът на столицата за тази година, 200 милиона лева повече от предходната година. За какво повече ще има средства, освен това, което изброихме вече? Както и вие казахте в анонса, тези 200 милиона се дължат именно на учителски заплати, заплати за социални работници и инвестиционния заем на метрото. На практика не можем да говорим за рекорден бюджет. Бюджетът е ориентиран към устойчивите приоритети, свързани с осигуряване на градския транспорт, продължаването на третата метролиния, образователна инфраструктура. Между другото, тази година има перо от 89 милиона, свързани с изграждане на канализация в районите, в кварталите Симеонов, Дъргалевци, Кръстова, Вада, Суходол, Беля, Бенковски, Нови Искър. Канализацията е поставена като приоритет? Тя е приоритет, да. Дълги години темата се обсъжда, вече има проведени процедури, така че може да започне изграждането. Наистина в тези райони хората очакват този проект. Успоредно с това, общината продължава да финансира градския транспорт с 280 милиона лева, въпреки липсата на подкрепа от страна на държавата. Знаете, в следствие на пандемията, скока на цените на горивата, скока в цената на тока, знаете, че градският транспорт, метрото и електротранспорт, трамваи, тролей са на ток, всичко останало е зависимо от цените на горивата. Въпреки този скок, държавата помогна с 15 милиона при искани 178. Сами си давате сметка, че разликата трябва да дойде от някъде. Така, тогава имаше общината... твърдение, че може да бъде спрян градския транспорт. Ще има ли увеличение на цената на билетите? Не се предвижда увеличение. Градският транспорт няма да бъде спрян, но важно е да си даваме сметка, че държавата има своя ангажимент. Само ще ви дам числа. От нашите данъци на всички нас в държавния бюджет влизат близо 9 милиарда лева. В сравнение в бюджета на общината влизат около 450 милиона. Така че ние не говорим за подаяние или подарък от страна на държавата към столична община или към гражданите на София, към нещо, което е дължимо, тъй като, както казах, този недостиг в миналото не е бил на лице. Той е вследствие наистина на пандемията и на случващите се ден след ден нови и нови кризи. На този етап нямаме разбиране от страна на държавата, но въпреки това средствата ще бъдат осигурени. Важно е да се каже, че ще се инвестират средства в нови метровлакове, в 25 нови трамвая, 82 електробуса, така че напук на липсата на подкрепа от страна на държавата, общината полага усилия. Господин Таков, ще бъде ли достатъчен този увеличен бюджет? Първо, винаги съм държал бюджета на столична община да е израз на политика, а не просто една счетоводна справка, която вече аз от 10 години гледам, която се дава на общинските съветници без каквато и да е консултация с постоянните комисии, без общинските съветници 10 дни преди да се гласува. Като господин Марков говори за липса на подкрепа от държавата, първо нека да си погледнат изпълненията на бюджета през последните години и тогава да казват, че нямало пари или че им трябва допълнителни пари. Защото вие казахте, че бюджета е над 2 милиарда поради причини 100 милиона за учителите и 100 милиона заем, но също така изпускате да кажете и че и 211 милиона има преходен остатък от миналата година, средства, които не са усвоени. Защо? Също така, защото имат тотална липса на капацитет от години вече в ръководството на столична община да усвоява дори средствата, които са си предвидили. Изпълнение на капиталовата програма 46% за миналата година. Около 300 милиона лева са останали неосвоени от средствата, които са си предвидили столична община да похарчат. А капиталовата програма е нещото, което прави нашия живот въобще на всички столичани по-добър. Затова като говорим и искаме подкрепа, е първо хубаво да погледнем как сме се справили в столична община. И за поредна година
Значи, за 21 около 300 милиона, за 20 година беше около 250 милиона това на изпълнение, останали средства от капиталовата програма и никога нямаме дори един ред анализ. Аз за това казвам, че бюджетът прилича по-скоро на счетоводна справка, отколкото наистина на някакъв израз на политики и на намеренията на Столична община какво иска да направи за следващата година, а за предходната защо не се е случило. Винаги чуваме обективни причини. Но обективните причини са, че имало забавяне в процедурите, че имало обжалвания. Извинявайте, това ръководство на Столична община управлява Столична община вече 13-14 години. Те, ако не са наясно, че има такива проблеми и не ги предвиждат, значи просто планирането им е много слабо. И това може, между другото, за планирането да го видим не само в разходната, но и в приходната част. Тъй като за миналата година виждаме в частта, където са имуществени данъци, едно преизпълнение, което ние от БСП предвидихме. Затова искахме за бюджета за миналата година едни допълнителни 30 милиона, които отказахме точно откъде ще дойдат. А всъщност, понеже все пак беше година на пандемия и така нататък, ние бяхме доста консервативни в това си предвиждане. Всъщност виждаме, че не само 30 милиона отгоре са събрани от имуществени данъци, а по-скоро над 50 милиона. Това са средства, които можеха да бъдат планирани разумно и тези средства наистина да отидат за подобряване на визията на града. И последно нещо да кажа, понеже говорим за визията на града, всяка година се увеличават средствата за почистване на града. За миналата година са били 229 милиона по план сметката за чистотата. От тях някъде по наши данни около 200 милиона са изпълнени. Всяка година има и сериозно неизпълнение на план сметката за чистота, но пък същевременно са събрани около 245 милиона. Аз неведнъж съм имал възможност и съм говорил, че всяка година се събират между 20 и 30, а за миналата година може би над 40 милиона са събрани от нашите такси, такса битови отпадъци, които се разходват за дейности извън дейностите по план сметката за чистота, което нееднократно сме казвали, че за нас не е редно. Тоест пренасочват се? Не знаем и какво се случва, защото ние нямаме конкретна информация. Много пъти съм искал да знам точно за какво са отишли тези средства. Казват за други дейности, включваме вътре, пак били за екология, за паркове и така нататък, но нямаме конкретна справа. Господин Марков, вашия отговор на това? Ако позволите, кратък отговор на това и после отзад напред ще отговоря. По темата господин Барбов, заместник кмета, изказа своето становище. Аз няма да коментирам. Доверявам се на него, тъй като наистина той работи с точни числа, а не с интерпретации. Сега, числата относно, само да кажем, са дадени от господин Барбов. Относно обсъждането и бързането на бюджета. Бюджета, неговото обсъждане започва началото на март месец. Има публично обсъждане на 9-ти, като приемането му ще бъде на 31 март. Ако на колегите от БСП един месец не им стига за да се запознаят и след това, натиск от наша страна на това казват бързане, аз не мога да се съглася. Кажа, може би искат да го приемем лятото. Бюджета сме го получили точно преди 7 дни и трябваше да се гледа сега в четвъртък, както винаги става. Така, поради натиск от наша страна, за това отсрочиха до 31 март, поне да може да направим и ние нашите предложения по капиталовата програма. Комисията по финанси ще бъде обсъден на 4 четения. Няма подобна практика, мисля, на държавно ниво. Ако има изобщо говорене за бързане, то е вследствие на доста забавения държавен бюджет. Вие знаете, че той се забави доста на фона на последните години. Относно приоритетите, споменах канализацията, стана въпрос за пътната инфраструктура, 50 милиона за текуща поддръжка, стана въпрос в предварителния ни разговор за парите в районите, 10 милиона се дават на районните кметове, като ви обръщам внимание, че когато се говори за недостатъчно средства и за децентрализация, в два от районите, като в един от тях втора година, средствата се връщат. Столична община дава пари в районния кмет, той не може да ги изхарчи, после гражданите казват защо нищо не се случва в моя квартал. Тези средства за вътрешноквартални улици се приоритизира. Т.е. вашия районен кмет казва коя улица да бъде оправена. Той трябва да си направи съответно процедурите. Тук наистина говорим за липсата да се усвояват средствата. Точно за липсата на административен капацитет. Когато не може да се проведе една обществена поръчка на време,
тя не може да, средствата не могат да бъдат харчени. Господин Таков каза за неизпълнението в рамките на Столична община. На първото обсъждане в комисията по финанси, заместник мета по строителство инженер Джоргов каза, че в неговото направление изпълнението е над 95%. Така че това, което е в администрацията на кмета Фандъкова, мисля, че е еднозначно. Тук наистина имаме ангажимент в районните кметове, освен за вътрешно-кварталната инфраструктура, имаме ангажименти за детските градини. В други райони има забавене за проектиране, за изграждане на детски градини. Всички колко знаем, детски градини предстои да бъдат построени? 28 градини и детски ясли, 17 от градините и детските ясли са в строителство, други 6 са вече завършени и очакват финални разплащания. Има предвидени 6,4 милиона за строителството на 3 училища, 28-о, 9-та Френска и 104-та в Триадица. Хубаво е да кажем колко от тях са от миналия бюджет, защото погледнете числата какво говорят. Те са преходни миналата, за миналата Таков година за детски градини има над 10 милиона неусвоени средства. Само да ви кажа, функция здравоопазване в капиталовите разходи, където влизат и яслите, и общинските болници, там изпълнението 11%. От 25 милиона предвидени са усвоени 2 милиона и 800 хиляди. След това прехвърляме вината, тъй като два от районните кметове не си били усвоили парите, но другите, на другите 22 районни кмета тези пари не са им стигнали. В район и се дават на районните разбира кметове, разбира се, това не са райони на БСП, на Демократична България, но лева. Е важно да се каже, за всеки район по 400 хиляди лева. Да, с тия 400 хиляди лева могат да направят един тротуар и едно осветление и да запълнат няколко дупки. 10 милиона на пряко разпореждане, винаги те и тях не могат да изхарчат, господин Таков. А 50 милиона са за текуща поддръжка отдел. Сега вече казахте, сега да кажа няколко думи, ако ми позволите. Ето виждате. За изграждане, ремонт и поддръжка на уличната мрежа за миналата година са предвидили почти 104 милиона, усвоени са 74. За тази година, и това не е заради районните кметове, заради липсата на капацитет в Столична община, за тази година са предвидили 154 милиона със заема, който ще се тегли. От сега мога да ви кажа, ако ни поканите другата година по това време, ще ви кажа точно колко няма да са изпълнени и със сигурност ще са над 30 милиона. Както какво е за миналата година. С тези средства? Няма капацитет, ви казвам, вижте, прехвърлят се за следващата Таков година. Таков е един от основните критици в комисията по финанси и по, и по темата бюджет. Разбира се, ролята на опозицията е това да критикува. На мен ми се иска обаче в рамките на обсъжданията да чуваме предложения. Не само да критикуваме, винаги сме имали ние казваме какво не се е случило в миналото. Тук можем и до утре да спорим кой, кой прав и кой крив, кой е виновен да за неизпълненията. Да кажем тези средства, къде отиват всички, които... Аз предлагам господин Таков да направя предложение да ги внесат. Ето, предстои обсъждане. Всяка година правим предложение. До момента аз не знам за предложение на БСП, не знам дали миналата година направих. Тези предложения какво миналата година сме направили, мога да ви кажа част от предложенията. Едно от тях беше точно във връзка с нашето искане за децентрализация на бюджетите към районните кметове, тъй като ето, аз ви беше казвам, абсолютно... Че те не могат да ги изхарчат. За двама кмета, за двама кмета това там не знам как са нещата, не могат да ги изхарчат. На другите не им стигат със сигурност. По същия начин. А така че ние за това направим. Нека да кажем. Ами каза, той мисля, че... Красно село и Слатина. Добре, това са 2 от 24 кмета. Аз не знам точно какъв е бил проблема да не се случат нещата. Проектирането се бави, респективно изпълнението и строителството. Добре, а какво ще кажете за при вас? Защо имате 300 милиона неизпълнение за миналата година? Аз ви казах, не, кажете ми, 300 милиона район инженер Джоргов казва е 95%. На инженер Джоргов по неговото направление, че той наистина добре се справя и е свършил работата. Ма това е неговото направление, направление строителство, това е основно бюджета направление. Бюджета се внася от кмета на Столична община. Не може да се криеме всички, не може да се криеме всички зад инженер Джоргов, нали? Не става въпрос за крие, не говорим за екипа ето, на кмета. Ето, казвам ви черно на бяло. Ще ви усвоени средства, обсъждате ли ги в общинския съвет? Това какво случва? Обсъждаме ги, но никога не получаваме разумен отговор и това се опитвам да ви кажа. В бюджета за предходната година, за всяка следваща година, няма един ред, защо е станало това неизпълнение. Ако позволите да ви кажа, да погледнете. Вижте, 46,7% разбира се, че се прави анализ. Ще ви кажа какво друго ще се никакъв случи през 22-а година. Нула, защото аз мисля, че вашата аудитория се интересува какво ще се случи, а не за политическите боричкари. Ама като се средства случи, за основни като ремонти... Какво ще се случи, това е от сега ви казвам, че няма 54 да се случи. 54 милиона, 34 обекта. Става въпрос за Първа българска армия, Кукуш, Коперник, Народно хоро, очаквана улица от района в Чекупел. Народен герой Флора, Емилиан Станев. Много... Колко от тях са от миналогодишния бюджет, кажете? Господин Таков,
пак се връщаме в... Годишният бюджет и сега ще се довършват ли? Какво не, ще се не са започнати по-голямата част. Както че, и детски градини че се и някакви булеварди. Френската гимназия се изгражда в, ето, в, не е в район на ГЕРБ. Тя е преходен обект. Има обекти, които започват, но не успяват ние да не говорим за преходните обекти. На годината. Говорим така че за тези, наистина които аз призовавам да колегите от БСП и не само и другите политически и независимите съветници вече вкарват предложения. Вкарайте предложения да постигнем консенсус, защото аз мисля, че гражданите на София се интересуват какво ще само се да случи. Само да ви кажа какъв консенсус да постигаме. Да не, много е важно като говорим за консенсус да кажем до сега нямаме нито една година безнесени наши предложения, дали по капиталовата програма, дали по промени на бюджета. Познайте до сега дали, дали имаме един лев. За 100 милиона, те няма откъде да дойдат. Миналата година да за 30 милиона сме внесли предложения да. По частта, и какво стана по частта имуществени данъци. Чуйте ме само. Ние сме внесли 30 милиона отгоре и сме показали откъде ще дойдат. Не 30 милиона, има 55 милиона повече събрани от данъците на столичани. Така че, нали виждате, че сме внесли колеги, абсолютно без, коректно нашето предложение. Без да обяснят откъде те ще дойдат. Обяснили сме откъде ще дойдат. Господа, да кажем какво ще се случи през тази година, какво ще бъде довършено, кои проекти ще бъдат завършени. Не започва третата линия на метрото, или поправете ме. Точно така. Ако започва греша. 211 милиона в сектор транспорт, 92 са осигурени за старта на строителството на третата линия на метрото. Днеска предстои тази стъпка да бъде започната преди обяд, да има първа копка. Така, това че... метрото към Левски Г, да кажем. Точно така. Предстои също така, и към Арена Армеец. Точно така. Така че това е един устойчив приоритет, по който не би трябвало да спорим. И когато, никакъв спор няма. А когато се гласува бюджета е много интересно. Знаете ли, че бюджета се подкрепи обикновено само от ГЕРБ и от Патриоти за София. БСП, Демократична България. Само искам не, да проследите да видите как Патриоти за София ще вкарат предложение за около 2-3 милиона всяка година и тяхното ще бъде прието. Предложението на опозицията БСП, нито БСП едно има, предложение БСП никога има не е един районен кмет. Ще видите, наблюдавайте и след това България има 8 районни кмета и тази политическа сила никога не подкрепя бюджета. Актуализация на бюджета кога се предвижда след приемането? Не, за сега не се предвижда, но не е изключено. Този бюджет, който приемаме в момента, бъдете сигурни, виждате, че държавният бюджет също предстои да бъде актуализиран. Вие казвате до лятото, че ще имаме актуализация на бюджета за София. Предстои да видим. Нека първо да приемем бюджета. Добре, предстои да видим. Благодарим ви много за този разговор.